Бореалис се грижи за вас, вашето здраве и вашата безопасност. Това означава, че имаме нулева толерантност към всякакъв вид неправилно държание на работното място. За да сте в безопасност, вие и всички останали разчитаме на вашето мнение. Ако забележите ситуация като тези, които ще ви покажем, е от голямо значение да ни информирате. Здравейте, казвам се Тим. Обичам работата си като електротехник и искам да дам най-доброто от себе си. Желая да печеля добри пари за семейството си и за мечтата си да закупя своята собствена електротехническа работилница. За съжаление, имах лоши преживявания с последния си работодател. Първоначално се почувствах гостоприемно посрещнат, но нещата бързо се промениха. Бях измамен да работя дълги часове и заплатата ми за извънредното време не беше платена правилно. Дори задържаха допълнителни разходи. Освен това, ръководителите викаха на екипа ни поради времеви налягания. Бях напълно шокиран. Не знаех какво да кажа, какви са ми правата или къде да се оплача. Почувствах се дискриминиран и се надявам, че никога няма да трябва да преживея това отново. В Бореалис настояваме да правим правилните неща и да ги правим правилно. Всеки, който работи на нашите помещения, трябва да бъде платен с правилната сума на време. Часовете, които работите, трябва да бъдат правилно записани, за да получите плащане за извънредното време, на което имате право, както и правилните социални вноски. Ако това не е така, моля, изразете се. Ако имате нужда да съобщите за проблем, моля, пишете на borealis.integrityline.com. Здравейте, аз съм Джон. И аз имах лош опит с последния си работодател. Условията за настаняване бяха ужасни. Вода капеше от тавана и стените бяха пълни с мухъл. Подадохме оплаквания, но хората в централата не се заинтересуваха. Ако работодателят ви се съгласи да осигури настаняване, храна или транспорт, той следва да го направи съобразно стандартите. Ако не сте третирани правилно, свържете се с нас. В такава ситуация се обадете на етичната линия на Бореалис или друг канал за съобщаване. Ние сме тук, за да помогнем на всеки работещ на нашите помещения. В Бореалис искаме работното място да бъде открито, справедливо и уважително. Няма да толерираме несправедливо третиране, дискриминация, преследване, злоупотреба или отмъщение. Това включва всички думи, физическо или психологическо насилие срещу служител или колега. Молим ви да споделите всеки етичен проблем, който забележите или подозирате. Не пренебрегвайте нередностите, тъй като те могат да навредят на всички. Препоръчваме ви да споделяте всички въпроси на нашата етична линия чрез borealis.integrityline.com или друг канал за съобщаване. Ако подадете съобщение, Бореалис гарантира, че ще останете анонимни. Винаги ще ви защитаваме от отмъщение и ще обработим съобщението ви професионално. Искаме да ви благодарим за приноса към работата ви в нашите помещения в успех. За нас, Бореалис и всички изпълнители, успех означава повече от отсъствие на инциденти и грешки. Това означава също сътрудничество, отборна игра, партньорство и качествено прекарано време заедно. Разчитаме на вас и вашата помощ. Много благодаря предварително за усилията.